Book 2. Две. Семейство. Семейство. Дядо. Дядо. Баба. Баба. Той и тя. Той и тя. Баща. Баща. Майка. Майка. Той и тя. Той и тя. Син. Син. Дъщеря. Дъщеря. Той и тя. Той и тя. Брат. Брат. Сестра. Сестра. Той и тя. Той и тя. Войчо. Чичо. Вуйчо. Чичо. Леля. Война. Леля. Война. Той и тя. Той и тя. Ние сме семейство. Ние сме семейство. Семейството ни не е малко. Семейството ни не е малко. Семейството ни е голямо. Семейството ни е голямо.